О, си. Добро утро. Оха. Поспахме. Време да поработим. Отново проблем 2000. Няма вода. Някой иска би. Задължително забилче се мият отвънка. Тук ли котен? Трябва да видим. Мишо. Айде, Мишо. Айде, отиваме. Той ще ме чакаме. Значи водата до 2019 година се беше борило едното момче от нашото село с проблема за водата, тъй като искаме да си прекараме канализация, водоснабдяване, по-скоро не канализация, ми само въто. Но от всякъде му бяха отказвали вариант. При което от 2020 година ме почнах да се интересувам и аз и намерихме вариант да поискаме съдействие от държавата чрез Комисията по дискриминацията. Пуснахме си сигнал до тази комисия, при която беше образувано дело. Няколко дела минаха и накрая те излязаха с решение, че наистина сме дискриминирани. Което беше успех за селото. Имахме репортаж от BTV, при което се събрахме повече от 30 на човека за много отрицателно време, което беше много радостно. Събрахме се, казахме си исканията, казахме докъде сме стигнали. Сягаме багажника, за да може да сложим гредите отгоре, после ще носим греди. Ще натоварим това. Ще натоварим гради за село, за да направим покрива. Ти или аз първи? През това време обаче течеше в административния съд обжалване на решението на Комисията по дискриминацията, тъй като кмета, който отговаря за нашето село в момента, изпълняващ тази длъжност е кмета на Карнобат, той каза, че е свършил нещата, но ние не виждаме резултат. Той обжалва в административния съд и успя административния съд да присъди решение в негова полза и пак се връщаме обратно в Комисията по дискриминация. Той казва, че е правил нещо 2009-2007-2008 година, но вода нямаме, водоснабдяване нямаме. Целият проблем е следния, че водата свършва. Лятно време кладенците се изпразват, изсъхват, пресъхват, вода няма. Не дай си Боже да стане някакво бедствие, където трябва да имаме вода, ужас. Нали, хубаво, всеки има сонда, кладенец, ма като спре и тока, става уникална комбинация. 2 в 1. Това са тиквички и това е прас. Тия рошевите бандити. Тук имаме диня, тя е написана диня. Все още не е излязла, но ще излезе. Кмета, който се е борил преди време за това, каза, че водата, която са намерили сондажа, е негодна за пиене. Ние сме съгласни на този вариант и на негодно за пиене, но да има за миене. Нали? И продължаваме, чакаме решението за втори път обратно в Комисията по дискриминацията да направят дело и да видим какво ще присъдят този път. И нататък продължаваме да се борим. Ти даваш надолу. Надолу? Надолу се стяга по принцип. Добре, кажи кога съм. Когато искаш. Същевременно имаме още 2-3 идеи, с кои хора да се свържим, така че да имаме по-голямо влияние. Нашата идея е да стигнем до върховните органи на държавата, които са министерства и парламенти, там, който отговаря за тези неща, и да ни обърнат внимание, като идеята да се поговори на по-високо ниво, не на местно. Тъй като според нас проблема е, че не е стигнал до ушите на големите, на най-високите нива. Божията любов носи изобилният и пълен живот. Само Божията любов носи изобилният и пълен живот. Само проявената Божия любов носи изобилният и пълен живот. Амин. Да ви е сладко.